Отдавна пътя на българина към неговия успех не минава през Русия. Поне така изглежда през последните близо 30 години, когато стремежът не е към университети в бившия Съветски съюз, а към Западна Европа и Америка. Да отидеш в Русия не е лесно. Изисква се виза, проучване и сериозна причина. Русия е някъде там, отвъд новата невидима желязна завеса. Не знаеш за Русия, чувал си. Не си бил там, гледал си. В общия случай се храниш със спомените на сантиментални или враждебни роднини. По разкази на дядо ми, който е бил тук примерно преди 40 години, не мога да имам реална представа. Това ми беше много интересно да разбера от първа ръка какво е в Русия. Някаква любов още от малка към Русия. Бях сигурна, че един ден аз трябва да уча в Русия. Всеки втори човек вече знае английски. Аз обаче реших да пробвам да уча в Русия и да науча руски език. Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо опять голубое. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Попадам в Санкт-Петербург в деня след атентата, убил 14 души в метрото. За града герой носил името на Ленин, болката е тиха. Но събужда спомена за преживяната 900-дневна блокада на града. 872 дня. В окружении 2,5 миллиона человек. Среди них 500 тысяч детей. Потому что мы ленинградцы, мы ничего не боимся. Ние сме от Ленинград. От нищо не се страхуваме. Настрахували сме се. Во время блокады Ленинграда от голода погибло 800 тысяч человек. Родители пережили блокаду. Нашите родители са преживели блокадата, ние също ще преживеем. 6-милионният Санкт-Петербург е културната столица на Русия, поддържана бляскава. А в покрайнините, където спецслужбите откриват евентуални съучастници на атентатора, е сиво като във всеки постсоциалистически град. Да видиш Русия през Санкт-Петербург подкупва, заради мащаба, съхранената памет и хората, запазили аристократизма от руската литература. Срещам всичко това в евакуираната заради бомбата Елена Александрова. Старинка е. Старост не радост. Винаги съм изглеждала по-добре. Обичам да се показвам пред хората в подходящ вид, с грим. Но нямаше как. Изкараха ме от банята. И това ще преживея. Но переживам. За българин от София сивотата не е изненада, но осветените фасади са. Изненада е и, че от няколко години отново има млади българи, които искат да учат в Русия. Много голяма част от класа ми заминаха в Англия, в Италия. Само аз избрах Русия. Гергана от пазарджишкото село Сестри му е студентка по икономика в Държавния университет в Санкт-Петербург. Срещаме се по повод атентата, с който момичето се е разминало за минути. Постоянно се вози на метро всеки ден по два пъти. Аз мисля, че човек не може да се застрахова от подобно нещо, така че... Так му излязох от Съединена площадка, когато вече със студентите ми обсъждат, че има взрив. Разбрах, че нещата са сериозни и че е нещо страшно. Просто всички бяха очень, много сплатени. Понякога ми идва на руски да го кажа. Казват, че уж много било сигурно. Метрото имало рамки, ама чух, има че не работи. Има места, където рамките са при сей такова разстояние, откъдето спокойно човек може да мине. Така, да ги заобиколи? Да, да, да. Коя спирка е тук? Невски проспект. Това е една от най-централните станции. Тук преди нямаше нищо. Мисля, че можех да мина. Но тук. След като демонстративните мерки за сигурност дават резултат срещу демонстративния ни опит да ги заснемем, с Гергана продължаваме разговора. Защо попада в Русия, след като вече е записана японистика в Софийския университет? И така изникна просто една възможност за безплатно обучение и съответно ме приеха. В целия курс само аз съм единствената чужденка. Нямаше никакви компромиси от тяхна страна. Според мен руснаците не обичат много чужденците. Разговорният руски доста се различава от книжовния, който аз бях учила в училище. И много често аз не разбирах какво ме питат. И от това може би имаше още някакво разделичаване. Започнах да се приспособявам, намерих си приятели и така. Ти си момиче родено коя година? 95-та. По желание си учила руски от първи клас. Нямаше друг избор в моето училище, понеже
понеже аз съм от село и има само едно училище там. Родителите ми не бяха първоначално много съгласни с това да уча руски, понеже по това време всички учиха английски, но в крайна сметка аз започнах да уча и английски паралелно. Участвах няколко конкурса по руски, пътувах няколко пъти до Москва. Една взаимна любов имаше. Русия е изненада и за Даниел. Учил 5 години в Италия и пристигнал в Санкт-Петербург за магистратура. Най-подходящата магистратура за учене в Русия. Изучавам енергийни политики на Евразия. Освен че не знам руски, никога не съм бил в Русия и беше доста така страшно като мисля да дойда на непознато място, където дори езика не знам. В университета ние сме международна програма, само с чуженци и всички изучаваме руски. Много от преподавателите са чуженци, включително американци, разбира се и руснаци, които с перфектен английски, като произношение, като речник. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас. С Даниел се срещаме близо до площад Въстание и минаваме през метростанцията, на която беше открита втора невзривена бомба. Току-що сме разбрали, че заради пътник с фалшива граната, музеен експонат, отново има затворена станция. Метрополитен, Приморска, по техническим причинам, закрита. Имаш ли усещане за несвобода? Напротив, чувствам си както си се чувствам в София, както си се чувствах в Милано. Чисто политически нещо да те смущава? Не. Не трябва хората да си правят изводите изцяло от медия, било то прозападна пропаганда или проруска пропаганда. Човек сам трябва да се запознава и да се прави изводи. Със сигурност ние не сме в позиция да казваме къде е свободата на словото липсва и къде могат да се насладят на нея. Усещал ли си високомерие? Не, със сигурност не. Но пък съм усещал високомерие в Италия. Със сигурност там се чувствах по-някак си пренебрегнат и по-така ме гледах от високо хората. Със сигурност имаше някаква като прикрита дискриминация към българите. Девушка, от нас снимаете или що? Даниел скоро ще приключи магистратурата си за енергийната политика на Евразия с дипломна работа за евентуалния газов хъб с българско участие. И после ще се върне в България, за да си търси работа. Връщам се в България и ще почвам да работя. Къде? То това е вече другото. Значи ти си следващия енергиен министър. Аз изучавам, подготвям се. Пък, ако трябва, ще се нагърба с тази отговорност. Нам и място в землянки. И докато Даниел се готви за бъдещия газов хъб, ние откриваме Варна в Санкт-Петербург. Варна е българска пицария, а собственикът ти е единствения роден бизнесмен, който се съгласява да поговорим, макар и накратко. Има ли много българи тук? Имаше по-рано много и землячество имаше. Сега в момента много са малко и са пръснати. Георги и съпругата му са в Санкт-Петербург още от 80-те, когато са студенти в града. Имахме фирма, с която търгувахме с българска козметика. Имаше проблем в 98-ма, имаше криза и след тази криза трябваше нещо да правим, за да излезем от положението. И така и мои добри приятели във Варна ми показаха как можем да правим пици и ние по този начин почнахме да излезем от положението. Опитите ми да погледна Русия през очите на българите, които живеят там, продължават. Повечето отказват разговор без ясен мотив. И въпреки дългите обяснения, че няма да засягаме политически теми и ще си говорим само за лични истории, едва няколко студенти се престрашават да застанат пред камерата. Пицата във Варна е като едно време. А 30-годишната Веселина, родена от рускиня и българин, успява да изкара няколко души от социалните мрежи в реалността. Нямам от какво да се оплача. Това е най-красивия град на света. Невероятен културен живот. Това ми липсва в България. Обичам всъщност еднакво и Русия и България, но бих искала да живея там. Не думай на секунда с висока. Разбирам, че Руската федерация осигурява безплатно висше образование, за което няма реален приемен изпит. Прият кризисна и кризисна. Нужно е желание, препоръки, добра диплома и документ за психическо здраве. Има и една година само за изучаване на езика. Има програма от Руския център и по тая програма кандидатствам. Видях обява за набиране на студенти, че безплатно. Много събиране на документи, много нерви и сме тук приети. В тия документи има ли някакъв изпит? Развивате ли теми, есета? Не, няма есета такива неща и общо взето те държат на дипломата. Ако мисли, че по-лесно ще ми да научи чущ език и след това и да знам, това ще е много по-добре. Руския лесно ли ви се получи?
По общи линии всичко разбирам. Надявам се и руснаците ме разбират. Образованието ти се поема от Руската федерация. Уча японски, смятам да записам и китайски език. От теб се изисква да си заплащаш общежитие. Моето общежитие на месец, например, е 20 лева. От другата година започвам да уча техническа експлоатация на летателни апарати и навигационни системи. Какво ще правите после? Нямам представа. Аз избрах международно право в Санкт-Петербургски държавен университет. Никой не ти показва, че по някакъв начин има апетит към твоята държава, ами просто искат да учиш. У каждого мгновения свой резон. 19-годишната Николита от Пазарджик е част от организация, подпомагана от Руското посолство. Организацията работи именно с младежи и ги води всяко лято на лагер в Русия. Събираме се славянски народи. А кой ги плаща тези екскурзии или може ли всеки да се запише? О, това не е екскурзия. Това е лагер, който се организира и една част от средствата се поемат от международни фондове, които помагат за такива организации. Не думай на секунда с высока. Основната идея на лагерите е да се възпитават децата в патриотизъм и да се сплотяват славянската общност. Наступит време, сам поймеш, наверное. Например, има исторически лекции, отделно има тренировки през деня и културата ни е нужна. Няколко дни от лагера се прави военно обучение за децата, има техника по самоотбрана. Най-важното е това, че се възпитават децата в патриотизъм и се цели да се разкаже по-подобрената версия на история, която си е била истинската, да не се подменя. Накрая на лагера си правим една оценка какво са научили децата и как са се почувствали. Веселина, която е на 30 години, е учила икономика. Сега работи за компания с златни мини в Камчатка. Говорим с Веселина в Санкт-Петербург в дните след атентата, но скоро и след други събития в Русия. Смъртта на 14 души в метрото изтласкала от новинарския поток темата за протестите срещу премиера Медведев заради съмнения в корупция. Отмита и темата за обвиненията от полската прокуратура, че руски авиодиспетчери умишлено са причинили катастрофата над Смоленск, при която преди 7 години загина полския президент Лех Качински. Питам Веселина как гледа на протестите. Нямам срещу какво да протестирам. Моя живот е доста благополучен. Протестират хората, които имат прекалено много свободно време. Смяташ ли, че има проблем с свободата на словото? Аз живея тук и мога да говоря, нали, от себе си, че нямам никакви проблеми с изразяването на своето мнение. И е необяснимо защо в някакви части от света смятат Путин за диктатор. Мисля, че по-добре да се занимават с проблемите на тяхната страна. Ние сами ще се оправим тук. С Путин, с който и да е. И не се бъркайте в вътрешните работи на друга страна. Русия от време на време се бърка. По-големите, по-силните страни, те, да, понякога се бъркат. Никой няма да ни пречупи, няма да ни пребори някакви там атентати. Сигурно гледате като тежка теория на конспирацията, но пак такива мнения, че едва ли не Путин ги е направил тия неща или службите, за да осмисли някакви свои следващи действия. Свършили са, не знам, хляба в магазина, Путин е виновен. Путин все пак се грижи за страната по своя си начин. Нито един нормален човек не би се погрижил за своята предизборна кампания с цената на човешки животи. Питам Веселина как понася санкциите срещу Русия, наложени заради конфликта с Украина. Много страдах заради пармезана. Свикнах на руски пармезан. Човек се свиква на всичко. Да, мъчат се въпросния пармезан. Не става, обаче ще се научат да го правят, като нямат друг избор. Българите в Санкт-Петербург са не повече от 500. Не са общност. Обещават си пак да станат. Да, до скоро. Сред тях има все повече студенти, които не помнят социализма и харесват Русия от сърце. Тръгваме. А Георгий, собственика на пицария Варна, ни изпраща с думи, които вече съм свикнала да чувам. Надяваме се постоянно да се върнем по-бързо в България. Това ни е мечтата, да си поправим малко положението и да се приберем. Стига толкова. Искам да опитам нещо ново. След Москва вече знам, че и Петербург не вярва на сълзи. Знам и друго. Всеки от нас най-много вярва на очите си.